Пророкът Мохамед, мир нему, е съобщил множество събития от бъдещето, които по това време изглеждали напълно невъзможни за предвиждане. Тези известия, дадени като доказателство за неговото пророчество, по-късно се сбъднали точно така, както той ги е предал. Например, той известил, че ислямът за кратко време ще се разпространи върху широка територия и това се случило. Предсказал, че внукът му Хюсейн ще бъде убит в Кербеля, историята потвърдила това. Съобщил още, че след договор при Худайбия, мюсюлманите ще влязат в Мека в безопасност и че градът ще бъде завоюван. И това се сбъднало само няколко години по-късно. Предал също, че някои сподвижници ще заемат важни държавни позиции и това също станало реалност. Толкова много и разнообразни известия за бъдещето, нито едно от които не се е оказало погрешно, а повечето от които били немислими за човешкия разум в момента на произнасянето им, показват ясно, че тези думи не произлизат от човешко знание. Те свидетелстват, че той говори чрез откровение, дадено му от Всевишния. Всички тези сбъднали се пророчески известия са категорично доказателство, че той е истински Божий пратеник.